Защо не се смее така? Чай си пинем биричка, брат, той ще им покаже, аз не знам. Много ясно. Гоше не е ли така? Не. Аре сега, браточки, къде сте? Мърси долу малки. Не, верно ли ще стигнеш него, бе, на майка ти пуската? Поне оцелих миньон, бе. Аз ще дойда, бе. С Джоаните в моята гора, какво правиш ти, бе, свиньо? Идвам. Свинята майка ли? И те идват. Еми и аз съм тук. Лампа. Каква лампа? Няма лампа тук. С Джоаните обърнете. Чоки. Смай 4 секунди, 3, 2, 1, айде. Айде! Ой! Идвам, имам стън. Кога? Бей, не ме флашваш, бе. Айде смайде, бе. И аз ще смайтна, бе. Аре, бе. Аре, бе, хитни го, бе. Ей, за какво използвам хера, бе? Не, бе. Бей от сокито, бе. Аре, уби го, бе. Джуе, маняци. Те са много сад в момента, ама след малко ще ни бъдат пътките, нали? След малко те ще смерки. Няма как да стане, човек. Взехме 3 кила. Те сега се флеймат, май. Забравих, това не е сокил. Защо спискни от тук ще? Аре, уби тази желание на топа. Желание. Такова е... Шивана. Той гледа лед и вика си Джоани. Топа, то не се играе така, бе. То се играе малко пасивно, малко агресивно. Чемът ли си, бе? Това искам пак да го чуя. Чемът ли си, бе? Пасивно, агресивно. Тихо, Гоше, тихо. Гоше, тихо. Такова е...